вашето училище? Ние сме от Руси и ще ви разкажем за нашето училище. То е средно общообразователно училище с преподаване на европейски езици и се казва Свети Константин Кирил Философ. Училището ни е голямо. Има 4 етажа с много стаи. Специални кабинети. И 2 салона за физическо възпитание. През лятото играем в големия училищен двор. Тук се учат много ученици в различни паралелки и от различни възрасти. От малките първокласници до батковците и какичките от 12 клас. Ние изучаваме различни езици – английски, немски, френски, руски и испански. Учениците участват в много състезания, като правят различни проекти, спортуват и решават задачи. В коридорите има витрини с нашите награди. Имаме вокална група, която ни забавлява на тържествата. Празнуваме много европейски празници, като се запознаваме с културата на другите страни. В училище не само учим и се забавляваме, но и пазим училището чисто. Почистваме училищния двор и класните стаи. Грижим се за растенията и засаждаме цветя. Големите имат клуб по екология. През пролета и есента ходим на различни екскурзии, на които посещаваме природни и исторически забележителности. По време на тези разходки ние се учим да бъдем по-самостоятелни, по-отговорни към вещите си и по-добри приятели. Правим се снимки за спомен. Всяка година почти всеки от нас печели по много награди. Когато при нас дойдат нови деца, ние ги приемаме с радост за наши нови приятели. Всяко дете е добре дошло в нашето училище, където ще намерим нови другари и добри учители.